Иван Цолов. Здравей. Здравейте. Дамяне, как се тренира след като сте победили Левски уикенда? Ами добре, настроението е малко по-весело сега. Малко по-отпускащи тренировки, нали, да разпочинат мускулите. Вкъщи всичко супер, нали, като сте публиката. И така. По думите, именно на публиката ти си направил разликата. И не бих казал на пълна разликата, но мисля, че е горе-долу добър мач. Повел си отбора, първи долу. Да, в 16-та минута. Сигурно ви допада пред многобройна публика да играете, да, и да, се отразя. Да, кого друг би отличил лично ти за мача? За този мач определено Виктор Левски. Браво. Вие бяхте като че ли убедени и вярвахте, че го вземете мача с Левски и така и стана. Да, имахме къщ от самото начало, още изляхме и ги поедохме. Какво може да очакваме от формацията на... И мисля, че за сега всичко върви добре и само победи за напред. Значи, челото на класирането е нашата цел. Нашата е, да. Добре. Друго, от себе си какво би казал за финала на нашето вечер? И бих казал, най-важното е, че сме живи и здрави. Всичко хубаво, успех! Благодаря.